футбол. И както си вървях на Джумаята, където беше къщата на съпругата ми, това е центъра на Пловдив, спира един военен джип и ме арестуват. Показаха ми заповед на министъра ли беше, или шефа на генералния щаб, и в джипа, по къси панталонки и по джапанки, качиха ме в джипа и ме захараха в школата на Чавдар. Аз обаче, не знам, още от тогава имах голямо самочувствие. Нито слизах на проверка, нито лежах си, спях си и идват генералите и казват: трябва да играеш за ЦСКА. Викам: тай няма да стане. Аз ще играя само за Локомотив. Но вече като участник и в националния отбор, Стефан Бошков дойде и каза: виж какво, имаме важни мачове, за това ще играеш да си поддържаш формата и след това, като се уволниш, ще се върнеш в Локомотив. Веднага ме изкараха от казармата в хотела на ЦСКА. Играх, мисля, 5 мача с изключителни футболисти тогава в ЦСКА. Якимов, Цанев, Пенев, Гаганелов, Боби Станков. Направихме такива мачове, които, честна дума ви казвам, генералите си фърляха шапките. Това не е било никога в българския футбол. И имаше моменти, в които тренирам, играя, но не ми дават уволнителния билет. И като кажа, че няма да играя, пак в казармата вкарваха. Но това беха моменти, които остават завинаги в съзнанието ми.